Мили, прекрасни дами, обичате ли да се снимате? Да. Аз не много. Добре, защо? Ако мога да питам. И защото съм решила, че не съм фотогенична. А правили сте някога професионални фотосесии? Да. Да. Чувствате ли се по-скована пред камерата, защото има друг човек, който ви гледа? Да, със сигурност. Аз не. Тогава не съм се чувствала. Да, обичате ли да се снимате? Не. И аз не. Ами, зависи. А защо не обичаш да се снимаш? Ами, не знам, не се чувствам комфортно просто. Като сама се снимаш или като някой те снима? Някой като ме снима. Ти? И аз така, ако не съм решила, не съм им казала да ме снимат, не ми е комфортно. Ти каза, че нямаш. Аз нямам притеснения, просто много време трябва да си избирам снимка. Обичате ли да се снимате, момичета? Да. Като всяко момиче, предполагам. Селфи с телефона или професионална фотосесия? Еми, по-скоро селфи. Що? Еми, някакси по-подракание. Притесняваш ли се от хората, които стоят зад апарата и снимат? Да, защото си мисля какво те мислят за мен, как аз изглеждам и заради това притеснявам се. Би ли се чувствала по-комфортно, ако имаш екран и сама се снимаш, обаче с професионални Да, уреди, със сигурност. апарати? Със сигурност ще е много по-добре и комфортно за който и да е човек.